Не знам колко човека сте тук. И всички сте дошли на пресконференция поради някакъв повод. Аз, без да искам да обидя никого от вас, вие не ми зададохте един въпрос технически. Нито един. Дали може предшественик, като помена на тайм аут, да казваш, айде малко и тази фраза работеше, вие днес, какво ви казвате? Ние казвах, има един много, защото малко не ставаше. Вие си нямате идея от това, което правим и не искате да го знаете. Идат ми такива отговори, че просто... И утре, вероятно, ще излезете и ще напишете отново някакъв технически анализ на това, което сте видяли. А то няма да отговаря на истината, разбирате ли? Простите, а много са ми бързи отговорите. Ще ви отговоря по-стандартно. Не знам дали някой от вас се поинтересува и разбра какво стана на матча и защо играхме така или защо играхме иначе и какво се опитвахме да направим, къде успяхме и къде не. Не. В добро, душевно и физическо здраве се намирам. Ма ми се иска нека си да бъдат по-продуктивни тия срещи, за да може хората, които ви четат или ви следат, да разбират нещо от волейбол. Абсолютно адекватен и мога да отговарям за постъпките и действията си. Искам и си да ми зададете въпроси, на които аз да мога да ви отговоря чисто технически, а вие не ми ги задавате. Миналия път казахте, че е недоволен от някои единици. Това създаде малко напрежение. Напрежение. Матей не е напуснал България, майка му не е зле, не се кара с мен и Тодор не му пуши в стаята. Благодаря. Вие ме питате защо той не е в групата, защо оня е там, защо откъде се връща Матей, откъде се връща баба му, откъде се връща Матей, откъде се връща баба му. Едната беше, че някой не са се представи достатъчно добре, другата е, че търсиме други технични решения, третата е контузия, нали ти ги каза, не знам как не се сещаш. Чак всички, някои сме си доспали. Извини. Чак всички, някои сме си доспали. Извини.